Аз тогава се бях върнал от студентска бригада в Щатите. Там се вдъхнових всъщност за туризма и си казах, това е нещо, с което искам да се занимавам от тук насетне. Парите започнаха да свършват, вече трябваше да си намеря някаква работа. И майка ми вика: момче, време ти е да си намериш работа по специалността. Намерих си. Идеята ни беше да си напуснем работите, за да се посветим само на това нещо да правим. Много хора им създавах едни очаквания, че в България е много ефтино. И после се създаваше едно такова очакване, че всичко трябва да е изключително ефтино. Правим 180 градуса завой, обръщаме се към българи. И ще работим само с българи, което беше всъщност грешка, защото малко емоционално решение. Изведнъж казваш, до тук си градил, нали, имаме разпознаваемост, обаче не, вече не работиме с чужденци. Пак от начало започваме и ние си казахме: приемаме ли това предизвикателство? Идваме тук на село, в което 10 души живеят. Тук ще прекараме по-голяма част от времето, за да го развиваме това място. Имало е периоди, в които лятото идва и ние нямаме още запитвания дори. Какво правиш тогава? Много си му споделях, нали, че много искам къща, много искам къща. Той каза: гледай колко хубаво нещо, нали, вече имате първата си къща, нали. Въобще не си давах сметка, внимай какво си пожелаваш наистина. Какво си пожелаваш в тази реалност, всичко идва с цена. Тя не е задължително да платиш в брой. Тя може да бъде едно предизвикателство за теб самия, да излезеш извън комфортната си зона. Добре, каква е цената, която ти плати за тези решения? Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли в днешния епизод на разговори с мен, Георги Захариев. В днешния епизод съм ви подготвил един много усмихнат, положителен човек, който асоциирам само единствено с много хубави емоции, с mindfulness, с природа, с хубави неща, които ни помагат да се справим с напрежението и стреса, въпреки че тепърва предстои да разберем дали той изпитва стрес. Асен Величков, основател на Балканик и на Chill House Бакьово. С Асен се познаваме вече може би от 6-7 години, ако не и повече. Airbnb апартаментите и туризма в София ни запознаха. През това време имахме шанса на няколко пъти да работим заедно, да си поговорим заедно, да прекараме някакво време и това, което аз съм забелязал за него е, че просто един човек, който много се старае да показва най-хубавото на другите хора, най-хубавото, с което ние разполагаме като българи, пред туристите, пред гостите на нашите градове, на нашата държава. Така че благодаря ти, Асен, че прие да се включиш днес в този епизод. Мерси за хубавото представяне, Жорка. Направо се изчервих, не знам какво да кажа. Ами то е така, на мен това ми се е закотвило в главата, че просто Асен е този усмихнат човек, който си мисли само как да представи някакво готино място и да покаже на хората колко е готино да бъдат тук в България. Нещо такова. Аз между другото казвам да запомня от първата ни среща, когато се запознахме и когато дойде в тогавашния ни офис в София. С изключително точно положителен, ведър човек, супер усмихнат и супер кооперативен. И просто така си ми се запечатал в съзнанието. Много ти благодаря. Много се радвам, че така си мисли някой за мене. Асен, ние се запознахме преди колко? 6-7 години, може би, във вашия офис на Балканик, който беше долу в центъра на София, в по-долната част, може би към СМГ, ако правилно помня. Да, под английската. Да, и един общ, така той беше мой колега в Google Дигитален гараж, Иван Апостолов, той ни запозна, ние дойдохме да си говорим за маркетинг, ако не се лъжа, на Балканик или нещо такова, поне това е контекста, който си припомням в момента. Обаче искам да те върна малко по-назад във времето, защото ние така не сме хора, които се виждаме всяка седмица, примерно, и аз не знам каква е твоята история. Да. Откъде си ти, какви интереси си имал като по-малък, какво е било хлапето Асен едно време? От София съм. Роден съм в София, израснах в Младост 4, но тогавашния Младост 4 не беше познат като бизнес парка, ами беше познат като едни ливади, просторни ливади, от които буквално от прозореца на моята спалня виждах Симеонския лифт. И по цял ден бяхме навън, на поляната или дори на камбаните. Това са, нали, зони, местности в днешно време, които не знам, нали, някой ако не е от София или ако някой е по-малък, не може да ги асоциира с тази дива природа, която беше тогава. Ами по-скоро ще ги асоциира, нали, с бизнеса, презастрояването, модерните комплекси, нали, които се случват сега в тази зона. Ти буквално си живял в природата на Младост 4. Да. Нали, от една страна, той и София всъщност не беше това, което е сега, нали, защото нямах село, на което да хода летата, следователно нашите ме пращаха при бабите ми в центъра, ако се наложи да отида при тях. И дори имам така много конкретни спомени
тъй като едните ми баба и дядо живеят тук близо до НДК. Това бяха, може би, най-скучните ми седмици, които са прекарани през живота. И вече като станах малко по-голям, дори си фащах автобуса, 7-6, до последната спирка и се връщах, играя с приятелите ми там за час-два, нещо пак на полето, защото нашите не могаха да ме приберат в къщи и се връщам пак при баба ми и дядо ми, но някакси неосъзнато е защо са ме пращали, сигурно са имали някаква нужда от почивка нашите. От време на време. Сигурно, ама на теб ти е било скучно тук в центъра и се връща обратно с приятелите ти. Като поотраснах, нали, започнах сам дори да си се разхождам. Нямах приятели в центъра. Някакси ми се виждаше все едно само възрастни хора живеят. Нямах някакви близки хора, с които да общуваме, да правим заедно неща и си се разхождах доколкото мога сам или с дядо ми всъщност. Сутрин ходихме на женския пазар и всяка сутрин той ми изпитваше по пътя коя е тая улица, как се казва тая улица. Дори вчера се чухме, започна да ми обяснява за някаква аптека, която ходи от тук близо до площад Салвейков и ми вика, накрая заключи, вика, Сеня, ти не познаваш София вече за 35 години, трябва да дойдеш тук един урок да ти да правя. Аз викам, добре, да или прав си. Той явно има голям интерес към историята на София. Да, в интерес на истината, в интерес на истината. Да, искаше много така да предаде, нали. Може би той е бил много малък, когато е дошъл в София и тогава, може би самия майндсет или да се опитам да се абстрахирам, нали, от тези чуждици, нали. Начинът му на мислене е бил такъв, окей, аз искам да науча много повече за това място, за историята, нали, да се приспособя към това, което, за съжаление, пък днеска не го виждам от много хора, нали, които пък не са от София, примерно идват тук и по-скоро си водят своя си начин на мислене, нали. То вече София като че ли е някакъв по-глобален град, в който се миксират толкова много различни хора от различни места и някак си се губи усещането за конкретна история на конкретния район. Няма, това с един приятел си го говориме, може би и сега е от годините, нали, но този чар, този дух, който го имаш и това спокойствие, може би го асоциирам към 2010, 2008-2010, някакси не го усещам днешно време. Всичко е бизи днес. Да, и преди много, тъй като много хора, примерно, които ме познават от малък, ме асоциират много, нали, с парти живот, с клубове, много излизахме по партията и духът на нощ на София все едно беше различен. И не знам сега, може би пак казвам, нали, нали, вече не ходя на партията, не излизам толкова, но някакси беше едно такова различно, където имаше една приятелска атмосфера и всякакви хора от всякакви прослойки може да ги видиш на едно място. И заедно да се забавлявате, но сега не мисля, че е така. Може би вече града е просто толкова голям, че няма как да го има това усещане. Връщайки те назад, реално, какви интереси имаше ти като ученик, като човек, който така, още не е влязъл в университета, освен партитата и купоните в София? Те се зародиха малко по-късно, но така като ми задаваш този въпрос, буквално интересът ми беше да бъда навън. Нали, абсурдно дори може да звучи, обаче аз просто исках по цял ден да съм навън. И дори бяхме правили един много интересен тренинг преди няколко години в Холандия с Лаура заедно. И имаше едно като водена медитация, която те връща в пространство, което се чувстваш, нали, много защитен, много сигурен, много уютно. И първата ми асоциация беше точно с едно местенце, което може би си беше така за мен и ми се е запаметило в съзнанието. Зад моя блок, много слънчево, с една така гледка, нали, към полето, отзад гората, вече към камбаните. Един простор, един шир, една топлина, мириса на всичките дръвчета, защото край нашите блокчета имаше малки дворчета. И то де-факто пак се създаваше един уют и усещане на село, защото имаше много дръвчета, лозички, всичко цъфти, диви цвети, разкош. Невероятно удоволствие ми беше просто да седя навънка и да изучавам света. Поне някакъв насочен начин като в училище, защото в училище, да ти кажа честно, беше ми приятно и готино, но съм имал доста големи проблеми. Особено в 5 и 6 клас, когато някакси математиката започна да става по-сериозна, започна да става някакси да ми стяга шапката. Тогава и нашите, нали, започнаха доста често да ги привикват в училище, като човек
нещо не внимава, не е фокусиран, трябва повече да настъпи, тук нали, ще се кандидатства след 7-ми клас. Неща, които аз, честно казвам, не разбирах защо трябва да се случват и да има такъв стрес. До една страна се пречупих, не успях изцяло да ме пречупат. Да. Значи ти си човек, който още от малък си обича да си щъка из зеленината, да се наслаждава на такива гори, зеленина, природа, всичко, което е свързано с това. Аз въобще не мога да си представя гледката на Младост 4, където има дръвчета, къщи. Просто най-вероятно съм го виждал като малък, обаче вече тази картина е абсолютно заменена от картината на бизнес парка и на едни много големи, така високи сгради. Да, имаше едно интервю с Росен Плевнелиев, който така заявяваше, нали, от бизнес парка. Не, направихме бизнес парка, как го беше казал човек, от сметището на София направихме, нали, бизнес парк София, нали. И аз тогава в първи момент, как смее този човек да говори така, нали, въпреки че президент, нали, как смее да говори сметището. Обаче сетих, че всъщност тази част, която е същинския бизнес парк, Технополис, тези магазини, които са за мебелите и... Между околовръстното и да, те пак се водят, между другото, част от бизнес парка, заедно с BMW центъра и с Арена, защото им помня първите планове. Те си бяха, нали, класическите поляни, а вече бизнес парка наистина беше като един огромен изкоп, където като са строили Младост, строителни отпадъци, такова нещо, всичко това там се изсипваше. И аз това си давах сметка, като се замислих, че наистина имаше периоди, в които ние сме играли сред буклука, човек. Отиваш и играеш наистина сред буклука, защото пък е интересно. До някаква степен някакви стари флакони от спрелове, пукахме ги, палихме огньове, фърляхме ги вътре, да валиме някакви сечми. Абсурдни такива неща. Са знаели къде играете вие. Аз съм разказал на майка ми, тя просто види и ме казва, моля те, престани до тук, нали? Не искам повече да слушам, защото... Горките хора. Да. Тук си дете, всичко ти е интересно. Всичко ти е готино, всичко ти е любопитно да го пипнеш, да го видиш. И аз съм бил по същия начин. На най-грешните места отиваш, точно там, където не трябва да пипаш най-много. И след това добре, че вашите не знаете. Защото ако знаете, ще си кажат, добре, че детето ми е живо, примерно. Точно това се казва майка ми. Буквално. И така, игрите, честно казвам, просто играта беше най-голямата ми ценност. Или футбол да играем с приятели. Имахме много хубаво игрище. Помня до ден днешен много ясно как един багер, един ден беше може би към края на училището. Малък да съм бил. Първи копки правят на бизнес парк. Един багер просто така дига лопата и просто я пуска върху гредата ни отгоре. И аз това го виждам, знам, че предстои лято. И си викам, боже, какво следва от тук насетне, нали? Тия ни развалят игрището. Това е било толкова тъжен момент. Обявих война. Война на бизнес парка и на всичко там, което се случва на тялата техника. Така че доста сме ги саботирали в процеса. На такива детски войни, нали, сме правили. Съм бил 5-6 клас. Тук влизаме в някаква гражданска война, която не съм подозирал, че съществува в София изобщо. Ама ти като си дете и като ти махнат игрището, където си прекарал цяло лято, сигурно е било много драматично. Организирал съм приятели, помня, бяха докарали някаква много тежка механизирана техника на вериги, огромен багер, и който свършил си е работата и вместо да го натоварят на някаква платформа, той решава да тръгне по улицата. Обаче ние вече сме се преместили да играем пък на улицата, нямаше много движение тогава и пак си играем различни там на стеничка или такива игри, ако ги знаеш. И той голям багер, голям как приближава, обаче направо вади асфалта. И аз викам край, това ще изоре тук, всичко няма да стане и фанах. Бързо ги организираме едни приятели и легнахме на пътя му на това. И казах, протест няма да минеш от тук, скандал разправи, този човек слизаше ни бие. Пращам бързо кръща на един приятел, бързо звъни тук на еди кой си съсед, на еди кой си номер. И събрах така съседите от блока и го принудихме да дойде платформата, да си го дигне и да си го вземе от това място, дето е. Колко си годишен, като го правиш? Колко му? 5-6 клас съм. А вие сте буквално деца? Де-факто е на 10-11 години да съм. Буквално деца? Да. Това е истинска гражданска позиция тогава. Аз имам много така непримиримост, нали, към някакви нечестности, нали, ако се случват. И явно такава много адекватна преценка съм имал, че той ощетява, нали, общественото, нали, общото. Човече, ако всички българи още от 5-6 клас имат такова усещане за граждански дълг и за това, че някой ощетява нещо, ние ще се превърнем не в Швейцария, ами в Швейцария по 2. Аз мисля, че много хора имат, обаче някакси има някакъв страх да си го заявяваме и да си го кажем, защото нямаме подкрепа.
И ако нямаш тази подкрепа, аз така си разсъждавам вкъщи, нали? И ако имаш по-скоро страх от родителите ти, няма да можеш да се заявиш от малък. И това е нещо, което сега работя, нали, върху сина ми. Искам максимално да му давам възможност да се изразява, да ми споделя и се опитвам всичко да приемам, да има приемане, нали. Ядосвам се много, нали, понякога се ядосвам. Сега и моят ден може да не е минал, нали, много красиво, много спокойно, да. И ако се фана, че понякога съм по-реактивен или по-емоционално реагирам, опитвам да се парирам, нали, да се спра. Но да, искам точно тая борбеност нали, в моите момчета да я дам и на тях. Нали, макар че то според мен се предава. Така че ти смей, без мене. Дори и да не искаш. Да. Много е хубаво, че ти го правиш осъзнато това нещо. Каква е целта? Целта ти е те да израснат като някакви свободни хора, които могат да застанат зад това, което смятат, че е правилно, или по-скоро да покажеш какъв си бил ти към тях. Каква според теб е целта на това, което правиш? Тук слушах едно интервю с кой беше май с този актьор Асано. Не съм много сигурен, защото телевизия не гледам, но някакви такива изрезки, примерно, ако ги е в интернет, той беше казал: родители, не възпитавайте децата, нали? Не се стремете да възпитавате децата. Работете със себе си. Те така или иначе ще станат същите като вас. И това много ми кликна. И всъщност с Лаура много си говориме. Ние си работим, те са постоянно покрай нас. Ние сами си ги гледаме. Виждат ни как работиме, как преговаряме, как обслужваме нашите клиенти, как ни преминава нашия ден, дали ще си тренираме, дали ще си спортуваме, дали ще си медитираме. И мисля, че това е най-ценното, на факто личния пример, който те получават от нас. И от тук насетне вече, те сега като си се сблъскат и вече почват да си създават и свой си свят. Нали? Вече един на детска градина ходи, има си свои обкръжения, нали? Малки, нали? Но... има си интереси. Да. Започва да тества, нали? Да ги прилага тези неща, които ги е видял отвънка, вътре в къщи. Сега тук, нали, моята роля е максимално да съм отворен. Искам просто да сме си приятели, да може да си споделя свободно, нали, с мене. И мисля, че това е най-ключовото. Ако има такава свобода просто да бъде себе си. Ти успя да дадеш един бърз урок за родителство, ама ще те върна малко назад, за да могат да си представят хората, които ни гледат и ни слушат, всъщност какъв е контекст, къде живеете, как живеете. Защото ти казваш, че те децата ви гледат как медитирате, какво правите, обаче всъщност вашия живот не е толкова типичен, ако мога да го кажа, от гледна точка на това, че повечето хора си живеят в апартамент в големия град. Проблема е, примерно, частна детска градина или пък държавна детска градина, а при вас май е малко по-различно сега. Ако искаш, разкажи малко повече за историята на Chill House, на това къде прекарвате време с Лаура. Лаура, казвам, че е жената на Асен, защото те хората не знаят да някакъв контекст. Да. Аз го върнам лентата много набързо и малко по-назад, нали, с Лаура, моята жена, се запознахме 2015 година. Аз тогава се бях върнал от студентска бригада в Щатите. Бях в Аляска, много интересна история. Там се вдъхнових всъщност за туризма, защото работех в сферата на туризма и си казах, това е нещо, с което искам да се занимавам от тук насетне. Там срещнах и йога, всъщност се сблъсках за първи път с йога и си казах, пък това е за мен, нали, заради моите болешки тогава, чисто на физическо ниво, нали, с кръст, благодаря ти, Жорка, с кръст, с гръб, с врат и си казах, това е много за мен, нали. Като се върна в България, ще си намеря моята йога. А отделно вече и го бях видял и като лайфстайл, нали, заради една моя колежка, която беше всъщност инструкторка и тя с нейния приятел водеха много як начин на живот. Лятото работеха в Аляска, изкараха много хубави пари, те си бяха американци и после пътуваха из Северна и Южна Америка. Много яко. И тях е живот. И си викам, искам и аз така. И като се върнах тук, имах някаква визия, човек. Сега, разбира се, чисто финансово, парите започнаха да свършват, вече трябваше да си намеря някаква работа. Тогава и майка ми вика, момче, време ти е вече по специалността. Сега тук маркетинг завърши, намери си нещо учител. Намерих си. Не съм търсил много, но тая работа ме намери мене, но помежду другото от Facebook реклама видях за Лаура всъщност, която даваше, нали, класове по йога тук в София. Аз така доста ме ангажирам, викам, много приятно, тук и мацата изглежда готино, пък първия клас безплатно, аз така много обичам, дали да имаш възможност да пробваш нещо, викам, ще отида.
И така също се запознах с нея, като отидох на нейн клас. И в последствие лека по лека започнахме да излизаме, се загаджихме. Тя се беше върнала пък от Холандия и нейната визия беше пък да се занимава с йога и всъщност семейната им къща в село Бакьово да я направи на ретрит център. Семейната, майка и баща и всъщност се я строили горе-долу от една страна с цел туризъм, от друга, нали, защото са 3 деца, всеки да си има стая, една за родителите. Едно голямо пространство. Да. Виж ти какво може да направи една Фейсбук реклама. Да, човек. Ама аз много неща си набирам от Фейсбук. И запознахме се с нея. Тя тогава за първи път ме въведе и ми каза какво е това нещо ретрит център. Показва ми какво правят с баща и всъщност. Това 2015-2016 година в България, аз мисля, че нямаше такива неща. То самата йога въобще не беше популярна. Тя се асоциираше поне в моето съзнание и в това на приятелите ми с нещо изключително догматично, религиозно, много странно, много... Дори малко сектантско. Сектантско дори, да. Обаче това, което пък аз видях в Щатите, много ми допадна, защото беше пък един начин на живот. То всъщност така е било при тях 90-те години, може би. Не знам, когато индийци започват. Аз идва малко с закъснение. Да. Поне едни 6-7 години, така. Тук повече дори. Но Лаура от Холандия, предполагам, че тя вече там имала... се сблъсква с йога, да. Тя 17-18 годишна заминава за там, защото е завършила по-рано, почва университет. И тя си привнася, нали, това, което там е модерно, както и ти привнасяш това, което в Щатите е модерно и се сблъсквате в България. Да, като едни от малкото хора, които знаят какво е това нещо. Да. Тогава. Аз, нали, ученик, така, мен много ми харесва, много добре ми действа на физическо ниво, много се кефа, амбициран съм да продължа и всъщност аз тогава си бях хванал моята всъщност първа офис работа, защото до тогава винаги, като съм работил, повечето неща са били сезонни неща или съм се опитвал да си правя моя собствена инициатива, с която къде успее, къде не успее, успявам горе-долу да живея до 1 година. Да, в общи линии така се получаваше. И на нея не ѝ достигаха парите и тя трябваше да започне и офис работа. Вече излизахме месец, 2, 3, когато тя ми каза, тук братовчет ми ме свързва с едни американци, които имат така желание в България да дойдат, нещо свързано с туризма и тя много не знаеше, нали? Без едно да покажеш тук България, ма те за един месец ще стоят, ще си работят и аз си казах, това е скам. Това е скам и тя вика, мен звучи супер тъпо. Обаче тогава аз бях казал, ще ги карам нещата да съм по-отворен. Даре видиме все пак за какво става въпрос. И тя направи едно интервю да види какво се случва. Това е тая идея, да. И тогава звучеше още по-голям скам, нали. Някаква група от хора, 12 месеца, 12 държави ще обиколят, 50-60 души ще работят от София 1 месец и искат тук да имат като преживяване, да опознават София през очите на местните. Тогава същата схема, както с Airbnb. Тук вече се сещам вече за какво говориш. Да, и те ще отсядат в Airbnb-та им трябват, ще отсядат в Airbnb-та, ще си имат coworking, нали, в Сохо тогава си работеха, обаче им трябва някой, който ги въведе, нали, да има такива преживявания. И аз тук вече това започна много идеята ми, която пък аз съм видял, нали, там от Аляска, си викам, това така сферата на туризма много интересно звучи. Кога ще дойдат? Лятото ще дойдат. И викам, хубаво, айде с нея. Тогава направихме едно море, за първи път отидохме тогава на Лимнос, там имахме приятели, на сърфче и тогава почнахме да брейнстормваме и започнахме да правим някаква програма. Всъщност тя си беше наета всъщност от компанията, аз си помагах да направим някаква програма. Как мога да скълпиме, какво да им покажем на тия хора. И когато дойдоха и когато мина първата група и тогавашните менеджери то беше стартъп дори това, една група приятели се бяха хванали и го развили като идея, бяха всички много доволни и много се изкефиха, защото ние им показахме всъщност България през нашите очи. През нашите очи е свързано с природата. Наши приятели, които правят спортове на открито, разказват своята история, потапяме ги в спорта. Нали, това е към 2016 година, 2015? 2016 беше за първи път, да. Нали, думата experience беше изключително непозната. Тогава всъщност и Airbnb стартираха своите експириенси и благодарение на това, че с Remote Year, тогава Лаура така работеше, направиха един много як общ кол между менеджерите от всичките държави. Поканиха, забравихме името на фаундъра на Airbnb, защото той им беше повод... Брайан Чески мисля, че беше. Чешки. Да, нещо е такова чешки, точно така.
То от компанията на тия пичове също от Airbnb, те си от Калифорния. И го поканиха с едно да разкаже, нали, какво е това experience и къде е неговата визия, на къде ще ходят. И аз тогава много ми светна в главата, викам, това е бъдещето, нали. Ти си бил един от първите хора, които изобщо на глобално ниво са разбрали за experience. Да, имахме невероятен късмет. Точно така. Яко. И то някакси мисълта, нали, като тръгне и започва да се канализира, и аз съм много фен на това, че, нали, ако някаква идея ти хрумне, тя не е само на тебе, ами някакси на широкия свят, на много хора също така се появява в главата. И тогава тази мисъл, според мен, така доста се е заформила. Първите, нали, всъщност започват да го правят най-добрите. И тогава си казах, това е страхотно, ние ще започнем с това нещо, и те също ни бяха като първите клиенти. И тогава... Само казвам, те кои са, това е нещо, което поне според мен е мечтата на повечето вече модерни хора да живеят по този начин. Опцията да пътувате всеки месец на различна локация, не се занимавате с нищо, не се занимавате с пътуванията, с това къде ще отседнете, просто си плащате някаква флат такса, някаква фиксирана такса, и през цялото време пътувате и някой се грижи за това, хем да има къде да работите, хем да има къде да спите, хем да имате и готини преживявания на съответното място. Точно така. И аз бях един от тези хостове, които работеха с компанията, и ние май тогава точно също си имахме някакви контакти. Да, мисля, че точно по такава линия тогава се запознахме с тебе. А може би първо е било това, а пък след това е бил Google Дигитален гараж. Да. Защото помня, че на Лаура и нейната колежка им трябваха още апартаменти тогава за Airbnb. Да, и аз дадох 2 апартамента, ако не се лъжа, пък се събирахме с някакви други хостове, пък опитахме се да намерим още повече, защото тогава в София въобще не беше разработен този сектор. Да. Беше много трудно да намериш някакви читави апартаменти, които да имат достатъчно пространство, да са адекватни от гледна точка на качество. Точно така. Защото те си имаха списък на лист чек с изисквания, нали, които все пак трябваше да си високо ниво. Да. И аз спомня как тогава се запознах с човек, който снима видеята за Дрейк. На мен това ми е големия спомен. Да, и той живя примерно един месец в един от моите апартаменти. И много яко, защото какъв е шансът изобщо някакъв такъв човек от такъв ранг да дойде в България, пък да спи в един от апартаментите, които ти управляваш, пък и на всичкото отгоре да е готин и да пиете едно кафе и да си полафите малко повече. Да, много яко. Да, извинявай, че така те прекъснах, просто ми дойдоха яко спомени. Така и на мен ми е приятно, като чувам от твоята страна, нали, защото пък не съм ги чувал тези истории и мен ми е интересно, нали. Така като се потапям в това време назад. Беше готино. Тогава беше тотално неразработен сектор и ти явно си бил един от първите хора в България. Аз не можем да спа. Такова вълнение беше, защото постоянно мозъка ми щъкаше в някакви идеи. Аз тогава буквално имах чувство, че всяка седмица измисляме нови преживявания, нали? С какво може да ги потопиме, нали? Да го измислиме като продукт, хем да е интересно, хем и ние всъщност идеята ни беше да си напуснем работите, което го направихме буквално от началото на другата година, за да се посветиме само на това нещо да правим. Яко. Да. Регистрирахме си тогава фирма и започнахме всъщност да майсториме тези така наречени експириенси. И как се получи? Каква беше обратната връзка на тези хора, които участваха в експириенсите? Беше много позитивна. Това беше готино, защото пък ни даде също така друга възможност. Ти ако имаш една така готова група, която, да кажем, 50-60 души, имаш достъп до тях, да им продадеш хубави преживявания, имаш възможността да получиш много добра обратна връзка. Де факто веднага да подобриш нещо, а отделно да пишат в TripAdvisor, тогава беше много важен, Facebook, Google, навсякъде да напишат ревюта за тебе, което пък ще ти издигне нагоре. Я дай пример за някой експириенс, който правихте. Нещо кажа, мой много любим, лично авторски, нали, тогава си го измислих, като се бях върнал от Аляска, много исках да намеря минерални извори. И се сетих, като бях малък, тренирах гребане на езерото Панчарево, имаше една стара баня. Там баща ми бяха и си казах, ще отида да вия тая баня. Отидох да вия тая баня, те бяха ремонтирали, има си концесионер, много интересно преживяване, много яко място, защото това е де-факто мъжко и женско отделение, влизаш в DBDUS Go такова, 2 топила, 37-42 градуса. Интересно. Беше много яко. И излизам от банята и гледам горе планината, един спот така, там има нещо. Почнах да го търся това място и видях, че има една пейка с невероятна гледка. И почнах да си правя там сутрините, да си чиста главата, така разходка, баня. И след време това реших да го направя пък на продукт. Morning Motivation, нещо, не мога да седа точно как му беше името, където идеята беше да е като предизвикателство. Де факто тръгваме от началната точка на стената на Панчарево в тишина,
Поставили сме си намерение, нали, пак си го... Исках така всеки да може да си извади нещо за себе си, нали? Да си събере главата, в понеделник рано сутринта, стигаме до тази точка, красива гледка, после на връщане може да говорим и се потапяме към втората част на преживяването, банята. Но вече не каква да е баня, нали? Голата баня, където за някои от хората беше шок, защото такива абсурд. Аз няма да влеза, викам, добре, заповядайте на пейките отвън, ще ни изчакат след един чай. И те, добре, айде ще влезе. И беше, да, много забавно, защото всички вътре така се сцепват в първия момент, обаче има табели вътре, нали, водата лекува в покой и то много се навързваш с темата за тишината, покой и спокойствие. Да, защото не е да скачаш, да запуркаш нещо в тия басейни, всички седят така и то повече възрастни хора ходят. И там си има ритуал, нали, в който да се изтъркаш, нали, дори има теляк, нали. Да, и те ги гледат, нали, там хора си ходят на този теляк. Аз им показвам сега процедурата, така, търката се пада кир, нали, те се кефват кожата, диша. После шофьора, който съм го пратил с автобусчето, защото сме 20-30 души ходихме, то голямо стълпотворение беше. Съм го пратил там една хубавата баница от горубляне я вади, носи, хапваме отвънка. Въобще разказваме си за историята на мястото, защото то е било римска баня, после хамам. Има някаква легенда, че място е било вилата на император Константин Велики, там е живял със своята дъщеря, имало е някакви колони, които също са извадени, няма ги като артефакти в момента там, не? То направо си е наистина цял експириенс. Да, точно така. И де факто ти се качваш, оглеждаш цяла София, нали, Витоша, с красивата гледка, хубавата природа, хубавия въздух, защото е една борова гора, после се потапяш във водата. Пък и аз там си го навързвам с моето детство, нали, мога да разкажа за себе си. Това всъщност ги интересуваше хората. Много приятели и семейства ми не разбираха какво път толкова им разкажа себе. Те се интересуват история. Ти не си историк, не си географ. Ама ти имаш лична история. Точно така. Обаче аз точно това в Щатите много ми помогна всъщност. Аз да изкарам добри бакшиши, защото имах досег до такива клиенти, да ги карам с един шатъл, да ги посрещам от карата до къщичките и после да ги връщам или да ги карам в парка на кратки турове. И аз всъщност разказах за себе си и те това много ги впечатляваше. И тогава си бях казал, това е най-ключовото. Те искат да опознават човека, ако човек е интересен и ако той има хубава история, това е вдъхновяващо и те за това си плащат всъщност. Много яко, ти си взел най-важния урок от Щатите, буквално. Да, сторителинга. Да. И цялата тази история всъщност беше един от най-добрите експириенси. На мен ми звучи уникално. Искам да ти кажа, че въобще нито знам за коя баня говориш в Панчарево, нито мога да си представя къде е тая пейка. И сега буквално бих записал нещо такова да се включа и аз. Тази пейка, дори тя е много известна станала в момента. Тогава не ходеха хора, само местни си ходеха там да пият бира, да люпат семки. И всъщност какво се получаваш? Ние 2-3 години поред ходихме с групи горе. И то много хора правиха пейки, защото те се чупиха постоянно. Някой ги чупи. Имаше по едно време от палети направени като кресла, бяло, зелено, червено. Много красиви. Той много удобно да седнеш и си гледаш нагоре към резеньовете, черни връх. Красота. И това го щупих. И аз тогава казах, добре, ние на това място, тук изкарваме пари всъщност, трябва да допринесеме с нещо. И тогава дадох парите, един приятел направи пейка от метал, сам си я проектира и в един дъжд помна, я качвахме горе, сигурно 2 часа и нещо. И я мъкнахме 3 души и той една машина перфоратор си беше взел и с едни нитове с някаква химия и ги фана вътре в скалата. До ден днешен тази пейка е горе, не е щупена, защото исках да е метална, за да не я щупат лесно. Да знаете от кого е пейката. Това е, да знаете човека от който е. Ние тогава се опитахме така и да я брандираме, нали, по някакъв начин, което, нали, малко нескопосано се случи, нали, логото на Балканик, защото там с шрифта нещо не се бяхме договорили, но както и да е. Много хора гледам, че ходят там и до ден днешен, дори в Инстаграм си го има и всички го знаят като пейката с гледката пейка. Но там винаги си, то не е наша пейка, там винаги си имал пейка. После някой направи кръст, там горе направиха да го светят и си е някаква емблематична много яко не звучи това. Тези хора, които участваха в самия експириенс, който вие предлагате, защото вие доста дълго време го правихте, какво най-много ги кефеше в България? Нещо направило ли ти е впечатление? Какво най-много ги чувъркаше, им беше най-интересно и в същото време, може би, какво най-много ги скандализираше в България? Защото съм сигурен, че имаш много такива истории. За съжаление, ако почна малко по-негативното, нали, което на мене лично не ми харесваше, някакси много хора им създадаха едни очаквания, че в България е много евтино. Разбира се, да, за хора, примерно от Щатите, в които, примерно, заплатите
доста високи заплати, предполагам, взимаха, при положение, че рентата им е, да кажем, 5, 6, 7, 8 хиляди долара, нали, зависи коя част на Калифорния. И тук като дойдат им се виждаше без пари. Очакваха всичко да е без пари. И после се създаваше едно такова очакване, че всичко трябва да е изключително ефтино. Обаче и ти знаеш, нали, ако искаш да предоставиш качествен продукт, услуга, няма как да е за без пари. Да. Това цялостно, нали, усещане, в което вече започва да минават групи и се предава топката и щафетата и от много хора, дори от наши хора, българи. Сами да си знаят, че то си е ефтино и това си основното нещо, което си казваме. Да, това ни подрива. И това нещо на мен, нали, не ми харесва като цяло, защото България е страхотна дестинация, ние сме много качествени и хубави хора и може да дадем много добро обслужване и заслужаваме да си вземем, нали, цената за това нещо. И просто ако се подкрепяме ние като хора да си държиме един стандарт, това ще е оценено и отвън. Обаче като това тук и те си мислят ефтини цени, и сега и от другата страна и ефтин алкохол, нали? Да. И нощен живот и партията. Аз тогава вече залязваше този интерес при мен, нали, с партията си нощния живот и не го намерях толкова атрактивен. Търсех, нали, друга връзка, нали, повече с себе си, с природата, връщах се към себе си, нали, към по-автентичния Асен. Да, лека по лека, нали, интересите ни тогава се отдалечиха се. Въпросът ти беше свързан с това, нали, какво им харесваше много. Честно казано, това много им харесваше, нали, че е ефтино и нощния живот, но от друга страна природата ни. Природата, особено хора, които бяха от Канада, чувстваха България като къщи. Дори на Рила, като ходихме, просто го чувстваха като вкъщи, заради планините, нали, снегът, дивата природа, нали, суровата природа и ги караше да се чувстват като вкъщи. Виж, аз не съм ходил в Канада, имам така много близки роднини, които живеят там и снимките, които са ми пращали, наистина са много близки до тези, които имаме тук в Родопите, в Рила, чисто като лендскейп, като гледка. Да, много готино. Това, че е ефтино, аз си мисля, че много дълго време сами си подливахме вода. Така, като казахме, спокойно то е ефтино, сякаш това е нещо хубаво. Обаче като че ли последните години това малко се попромени, България вече не е толкова ефтина дестинация. Така е, хората не идват тук защото е ефтино, идват тук по някаква много конкретна причина, да речем. Но това е моят поглед, не знам, ти можеш да кажеш, че е нещо коренно различно. Ние лека по лека, нали, се извадихме и от този тип преживявания. Това кога се случва горе-долу? 2018-19. Okay. Още преди COVID. Да, преди COVID, всъщност 2019. Много интересна поредица от събития се случи. От една страна самия стартъп взе много голямо финансиране от един фонд и трябваше да увеличат своите продукти. И започнаха да правят къси програми, де факто са по 4 месеца. Eurotrip 4 месеца, да кажем. Където София трябваше да се конкурира примерно с Кейптаун, с Валенсия, с Лисабон и... По-малко хора започнаха да идват тук. То си беше направена програмата, обаче на такъв 4-месечен трип, то се казваше Eurotrip. И те малко си представяха малко като филма на такъв неживян колежански живот. Okay. И тогава стана един сблъсък, защото ние им представяме България, в която да отпочинеш след пътя, да се заземиш, да се свържеш с себе си с природата. А те идват, или от Белград някои идват, където там е много силен нощния живот, или от някакви други държави. Искат парти, искат да е топло, искат да е море. Имаше групи, които идваха тук декември месец. Те идват с едни дънкови якита, но това чисто тяхна си беше, нали, грешката. Не бяха добре управлявани очакванията. И нали, тъй като трябва да правят повече и повече продукти, нали? И качеството, нали, в един момент започна колелото да куца, да трака. И ние в този момент си казахме, окей, тук хората започват да имат други интереси, нашия интерес е друг. Пък и от една страна живееш в София, живееш в България, обаче все едно заради общността ти, нали, от всичките клиенти, ти постоянно си с тях в общите линии. Започнахме да се усещаме, все едно не живеем в България. И някакво много странно усещане и си казахме, добре, не искаме да се развиваме, искаме България да става по-добро място за живот, искаме да имаме общност от хора. Тогава си казахме, правим 180 градуса завой, обръщаме се към българи. И ще работим само с българи, което беше всъщност до една степен грешка, защото
малко емоционално решение. Изведнъж казваш, до тук си градил, нали, 2-3 години сме правили сериозен бизнес, имаме разпознаваемост, обаче вече не работиме с чужденци, само с българи. Те пък българите тогава още не знаят какво са експириенс и ти трябва много, да много ги и учиш. ние пак от начало започваме. И много бавно, много мудно. Всъщност започваш от начало. Ние все едно си казахме стоп, нали, на това, което правиме. Пък отделно вече Ремутир извариха България, тогава Сърбия и още няколко дестинации всъщност, защото искаха да има море. Всъщност това беше много ключово. И да е топло. И те предполагам, че Португалия, Испания, Италия. Да, Хърват, Сплит. Да, имаха такива. Нали, Party places. Да. Окей. И какво се случи тогава? Реално се започнахме да правим, нали, тези преживявания с българи и започнахме да се обгряваме с много яки хора. Обаче започна да става, нали, беше по-трудно, нали, защото пак от нулата започваш, трябва да правиш повече преживявания, за да можеш да живееш, не ни достигат и финансите, опитваме се да произвеждаме нови. Помня, че това ни беше най-епичното преживяване, докато ден днешен, като видя някакви от участниците още така, защото близки приятели си станахме, един ски кемп, който направихме. Викат, това беше невероятно жестоко. Това беше точно 2019 срещу 2020, свърши към края на януари. И тогава се чуваше вече какво е това в Китай и не знаеш там какво. Помня някакви клипчета в интернет, как някакви хора просто така падат по улиците. Да, това беше много странно време. Беше много странно време. И изведнъж за това се заговори. Ние тръгваме да си правим пролетно-лятна програма. Казаха, нали, тогава целият свят всичко затвори. Шах, нали, какво се случва. И тогава Лаура всъщност беше бременна. 21-а се роди първия ни син. И от тогава доста нещата се промениха. Всъщност самата динамика и на нашия живот. Преди това доста пътувахме, искахме да работиме цяла година, зимата гледахме да пътуваме, да се обучаваме, нещо такова ново да случваме. Обаче и с COVID просто всичко спря и се завърнахме. Всъщност този въпрос ти беше, аз откъде минах, но въпрос ти беше най-интересният възможен начин. Бакьово. Всъщност решихме да се върнем към Бакьово и към ретрит центъра, който тя действаше паралелно с баща си тогава, който пък той се занимаваше с неговата страст хора. И в този момент той беше решил за себе си да замине за Германия. Просто ни се освободи едно пространство, в което ние да вземем къща, подписахме си договор с него и се разбрахме да от тук насетне с наша концепция да развиваме мястото. А това си е стояло като в сянка през целия този път. Да, Лаура се движеше пък паралелно, си случваше ретрити с и нейни, и с американците, които идваха тук с групите, пак правихме събития там като продукт, но и външни организатори. Де факто от 2015 това място е познато като ретрит център. И просто 2021 решихме просто, може би, винаги сме имали мисълта, дали да дойдем тук към село, да почнем да го развиваме, но никога не ни е стискало, защото сме и си казахме, не е сега времето, искаме да пътуваме, а пък тук да дойдеш, трябва да се посветиш на това място. И някакси съвсем естествено това време дойде и ние си казахме, приемаме ли това предизвикателство, идваме тук на село, в което 10 души живеят и тук ще прекараме по-голяма част от времето, за да го развиваме това място. А то къде се намира? Сръбското дефиле, на 40 км от София. И там има малко хора, които живеят, предполагам, през цялата година или по-скоро? Местните са буквално 10-13 души и лятото вече идват и виладжи, нали, хора, които са си оттам. И софиянци сигурно си идват. Не си идват, нали, вече става малко по-живо, нали, селото и лятото има и деца, нали, да кажем. Първата година казахме, започваме от начало, това ще е място, ребрандираме го, тогава измислихме името Chill House, нали, място, в което да дойдеш от мора на тяло, на ум, нали, да се свържеш с тишината, с природата. Искахме да е различно, трябваше да е различно, нали, място и да е стрикно, нали, което да си е за ретрити, обучение и семинари. Нали. Нещо, което е изключително трудно. Но мисля, че вече до ден днешен сме успяли да задържиме тази линия, защото така до ден днешен се случва някоя се обади: вилата, за нова година вилата, свободна ли е?
И просто трябва, нали... Едно чеверме тук, ако може да приготвите. Да обясня на хората, имате интерес да направите ретрит. Не, какъв ретрит? Не, това ни приятели сме се събрали. Викам, да, йога ли ще правите? Не. Викам, ама вече, нали, друга е концепцията, това е място за обучение, други неща се случват. И сега всъщност като дойдат различни организатори, те го усещат вече. Самата промяна и енергията на мястото. Нали. Доста така специфична. Нали. Наистина отиваш по-тихо, по-спокойно място, да се заземиш. Имахме и такива писателски ретрити, много интересни такива неща, да. Доста яко. А то какъв капацитет има? Колко души хора да могат да останат едновременно там? Да, 15 души е капацитета, като в момента разширяваме базата, ще може от новия сезон до 20. Тъй като вече и нашите гости, с които работиме и техните групи започват да стават по-големи, те да се развиват и имат нужда от повече пространство. Така че върху това сега ще работим и тази зима да дигнем капацитета. И в общи линии така се случи, че първата година заживяхме всъщност в ретрит центъра. Знаеш ли, това според мен е много така голям повод за уважение, за това, че вие сте си запазили достоинството и целта, която сте имали още от ден, защото е много лесно да го пуснеш като къща за гости, просто някой да го резервира, дава ти някакви пари и ти си покриваш. Там имаш едно почистване и ток вода, парно, примерно, или дърва, ако е на дърва, и не се занимаваш. Не трябва да го развиваш като бизнес, не трябва да го развиваш като бранд, като някаква асоциация към конкретна тематика, но вие сте си запазили тая посока, която сте искали още от ден едно. И е много готино, защото сте си верни на себе си. Да. И предполагам, че това е трудно да си верен на себе си. И сте имали много такива ситуации, в които е било много предизвикателно. Изключително, особено имало е периоди, в които лятото идва и ние нямаме още запитвания дори. И какво правиш тогава? Лаура, понеже тя е доста по-активна, дейна и предприемчива от мен, тя така доста проактивно се свързваше с различни преподаватели, с други йога студия, нали, да го предлага като ретрит център, но какво се случи всъщност, къде беше промяната? Ние като го ребрандирахме, аз казах окей, защото аз съм човека на сметките и си казах окей, сега най-важното нещо е да видим досега как е предлагано това пространство и да си направим един планинг напред във времето, колко резервации, как трябва да случи, нали, каква ангажираност трябва да има в рамките на една година, така че да стане устойчив бизнес, за да може да работиш, защото ние ще си посветиме цялото време. Да. И не малко пари ще вложим, нали, за да може да го направим да е още по-добре. И тогава първия всъщност избор, който трябваше да направим е да качиме цената. И то драстично. И следователно много от хората, които до този момент избираха това пространство, те директно отпаднаха. И тогава дойде и това притеснение, защото за трети път ние започваме от начало всъщност. Да изграждаш ново име с, нали... Вие в една и съща сфера обаче сте като абсолютните стартъп фаундъри, които започват от нулата, пак си е същата сфера, обаче към различна аудитория. Да речем първите два пъти един и същ продукт, обаче към различна аудитория, третия път обаче е нещо съвсем различно. Защото то пак е в тая сфера, обаче да управляваш такъв тип нали, пространство, то си изисква поддръжка, изисква си капиталови вложения, изисква си резервации, комуникация, съвсем различни неща от това, което сте правили. И много сме благодарни всъщност на родителите на Лаура, защото те с огромно доверие, особено на баща и, който буквално вътре много от нещата сам ги е правил. Нали. Цялото кабеляване, цялата електроника, всичките системи, които работят, той сам си ги е поддържал и сам ги е правил и е участвал от нулата, нали, от ниво идеен проект, докато това нещо се издигне до края. И те да ни гласуват това доверие, той да ни въведе, нали, кое как работи. Той е бил плътно с мен една година и нещо на телефона, нещо като се развали, пращам го снимки, пускам видеото и за да мога аз да се науча, защото това е голямо доверие. Ти си откъснат някъде в планината на някакво село, той майстори не идват, нали, той няма толкова майстори. Вие се преместихте и да живеете там паралелно? Ние се преместихме там да живееме, защото в началото пътувахме, нали. Обаче то не става, нали, самото усещане на място не е това, което искаме. Тъй като на мен брандинга ми е много голяма страст и знам какво усещане, нали, как трябва да се даде. Ти създаваш живот в общи линии, който само говори за себе си и започва да расте, нали. И това нещо да се случи, ти трябва да му подаваш, да го учиш, да го възпитаваш точно като с децата е. И всъщност това беше много важно за нас, за да сме там, да го поддържаме, да създадем това усещане, нали? Да не е просто
нарисуй ми едно лого, нали, това е. Нали? И продавай там. Да. И всеки, нали, като аз ще правя бизнес, отива при дизайнера и вика, нарисуй ми лого. И вече имам лого, имам бранд и съм номер едно. Не е така, нали. Това е усещането. Усещането, да. И това, за да го създадеш и всичките думи, нали, които нали, текстове, които създаваш в пространството и хората да го усетят, да премине през тях и те да си рефлектират и да кажат, тук наистина е така, да заговорят твой език, това минава време. Смея да твърда, че може би тази година за първи път напипахме нашите точна аудитория, на която да говориме. Това е коя година? Трета, четвърта? Не, всъщност може би пета година. Започнахме Куцо Кьоро, нали, 21 вече, кажи, беше много трудно от към резервация. Много трудна. 22, 23, 24, живо здраве, година 25. 4-5 години. 5 лета, да. Това е страшно много време. Да. И какво е усещането да живееш на 40 км от София в село, където има 10 човека и ти си с малки деца вече? Да. И тук ще направя тая вметка, че не сме фул тайм да живееме. Зимата, тъй като и работата ни намаля, си се връщаме към София и пак го използваме като време за път, за учене на нещо ново. Но първата година живяхме в къщата. Обаче това означава, че като дойде група за ретрит, ние трябва да се изнесем, защото не е много чил с бебето, което пък е реве, нали. И самата къща не позволява деца вътре да ползват да играят, защото много стълби, много етажи и не е безопасно. Тя има друга функция. Тя е с друга цел. Да. И тогава всъщност това увеличи дозата стрес, защото ние трябваше да се изнесем от къща, после пак да се несем. И ходихме до София или пък молиме някой в селото да останем при него. Обаче в повече случаи пътувахме до София обратно, аз идвам до тук да обслужвам. Голяма хамалогия. Да. И 40 км отиване, 40 връщане, това си е всеки ден по 2 часа минимум пътува. Да. И тогава всъщност трябваше да измислим нещо, защото нямахме и много големи възможности. Как да живееме, нали, там, обаче и минимално пари да вложиме или да е максимално ликвидно, че ако не сработи да може да го продадем и да си върнем парите. И въртяхме го, нали, бунгалца, еди какво си, еди що си, но стигнахме до извода, че една каравана е нещо, което може да използваме. Използвахме друг имот, то е една ливада, земеделска земя, пак в близост до ретрит центъра, където поставихме караваната, тогава без ограда, без абсолютно нищо, просто е така цопнахме тая каравана, която я търсихме над половин година, защото точно в този момент, как си говорихме и с твоята колежка тук, беше изключително трудно да намериш каравана или кемпер, защото по времето на COVID много хора търсеха това бягство и то досег до природата и да не са с други хора в хотели, а да си имат своята свобода. Така много хора си закупиха земи и просто си сложиха каравани за стационарно ползване. И просто на пазара нямаше предлагане. Голямо търсене. Да, а цените скочиха двойно. И така се случи, че дори Лаура замина, помня, аз правих ремонт тук на Чилхауса, Лаура тогава с бебето замина за Холандия, заедно с едни търговци от тук, които щяха да докарат потенциалната ни каравана и тя започна да търси тогава каравана. Аз търся в интернет, тя ходи на срещи там по различни места, да оглежда с тия търговци. С бебето? Да. Така. Да. Уау. И големи премеждия сте минали. И така попаднахме на една каравана, която на мен ми се видя, що года е окей, защото то голям проблем се оказа. Ти трябва да си направиш среща с тия хора и ти записваш като waiting листа. Де факто публикува се обява, трябва веднага да звънеш да си запазиш своето място. Защото в общи един първия я купуваше. Wow. И на всички, които звъним, ние сме 5 и 6. И то нямаше смисъл, всичко се продаваше. И е безумно скъпо в държава, в която е изключително развит този начин на живот. И до цял свят всички търсят втора ръка, защото за новите няма части и производството е спряно. И де факто ти да изчакаш нов кемпер или караван е необходимо години и половина-2, за да се произведе. Това беше и с колите тогава казус. И затова всички търсиха бяха се обърнали към вторичния пазар и беше изключително трудно и много скъпо, но както и да е, харесахме защото имахме пак изискване, трябваше да е по-голямо нещо, харесахме я, докараха ни я и така, това беше за нас едно от най-хубавите неща, нали, които ни се случва, защото си имахме това уединение на нашата си земя,
наше си пространство, не трябва от тук насетне вече да се стягаме, да излизаме и вече усетихме първата доза облегчение. Нали? Окей. Да. И вие реално сте си живели така в караваната дълго време. Аз тук си позволявам да кажа, че, защото ние сме приятели в социалните мрежи и до някаква степен съм следял пътя на тая каравана, как ти правиш едни навеси отпред, как правиш някакви ремонти от време на време, разни ситуации с децата в караваната. Въобще имам чувството, че тая каравана си е изживяла някакъв собствен живот, на който и аз съм бил свидетел. Така малко или много. Е много готино, обаче колко е алтернативно, колко е различно на това да живееш в каравана в някакво село на 40 км от София, докато до тебе е точно ретрит центъра за йога, за mindfulness, за така почивка на хората. Много различно, наистина много различно. Вие като започнахте да живеете този живот, как се почувствахте? Окей ли беше за вас? Много. Това беше една мечта просто, която я сбъднахме, защото имали сме го като мисъл, но пак ни беше необходимо и време да съберем парите, защото хем скъпо, хем не е скъпо, но и особено като всичко това си било вашата посока, в която сте си вървали. Това не е просто стечение на обстоятелствата. Ние си го визуализираме това нещо. Искаме да го случиме, но нямахме финансовата възможност. Нали? Просто стъпка по стъпка, нали? Бутаме, нали, натам. И така случихме го. Нали? Бяхме много щастливи. В началото идва лятото. Ние нямаме навес отпред. Изпържени на слънцето, там сме се плеснали. Нямахме декинг, нищо нямахме отпред. То дори някъде бях поснал декинг, нали? И отдолу някакви хейтери. Какъв декинг е това, защото там сковал съм дъски работи, ама аз съм си горд, нали, защото там си го направих. Как ти като майстор буквално си направил толкова много неща покрай тази каравана и не само, нали, в целия проект? Опитвам се да се уча, но пак имаме много голяма помощ и от бащата на Лаура, който пък примерно ни направи оградата, нали, на този имот, защото то беше безумно. Коне, крави има, които така просто си циркулираха, но аз бях много щастлив, защото всъщност децата ни израстват от малки така и гледат тия коне и крави, те са буквално на 3 метра от караваната. Имали сме много смешни ситуации, в които хора просто идват и си паркират буквално пред каравана, защото там бяха свикнали точно на това място да е като паркингче. Това е една хубава поляна. И обаче отпред сме сложили 2 стола и маса, нали? Е така кола се цопва отпред пред нас на 3 метра. Нали, няма проблем тук да паркирам. И аз викам, чакай сега. Тук живеем, хора. Всъщност, паркирай отстрани, моля, нали, защото да не гледам поне колата, нали? Да. Но и почнахме да обясняваме, нали, хората, все пак това е частен имот, нали? Нямаме ограда, но горе-долу там геодезист беше сложил точките, нали? Нямахме, защото и оградите и това безумно скъпо нещо. Да. Пак някакви алтернативи. Всяко нещо си е разход там. Да. Направихме първата ограда, после конете, кравите минаха, щупиха я, поправя и това. Но сега ден днешен вече и парник си имаме много въведения, учиме се по пермакултурни принципи да гледаме. Какво е пермакултурата? Пермакултурата ми е попадал, обаче съм сигурен, че много хора, които ни слушат и гледат, не знаят какво е това. То си е някаква философия, начин на живот. Дори тези, които са, всъщност Лаура изкара един пермакултурен курс при една общност, която е над Своге в село Желен. При страхотни хора, бих казал, с които си станахме близки и от тях учиме доста знания. Те си правят пермакултурен дизайн. De facto това не е изцяло да отглеждаш само зеленчуци, ами е начина, по който живееш, в който строиш своята къща, в който адаптираш максимално естествени и растения, и продукти, така че да си обърнат към слънцето, да взимаш максимално светлина и да използваш растенията да ти правят сянка и да можеш да се храниш от това нещо и да имаш, примерно, максимално зеленина. Не съм толкова запознат с устойчиво и self-sustainable. Да, как да задържаш водата. Точно така, как да задържаш водата, как да създаваш едно пространство, нали, да го възстановиш всъщност. Защото те, където живеят, то е свлачище и цялата вода се стича надолу, те пък трябва да задържат тази вода. И различна такава борба с различни... с природата. Всъщност ти не се бориш с природата, ми се учиш да се адаптираш към нея. А в нашия принцип гледаме въпросните зеленчуци с по-щадящ метод. Нали. Не пръскаме, използваме по-алтернативни методи, нали, естествени продукти, с които да пръскаме растенията, да ги засилваме, да ги захранваме, неореме, не прекопаваме, нали, запазваме
микроорганизмите в земята, мулчираме, създаваме естествена влага. Така, това си цяла една отделна наука, буквално. Да. Как трябва да го правиш. И ти във времето си се научил, освен като един човек, който организира супер яките експериенси, си станал и градинар, и майстор. Ами мечтата всъщност. Така ли? Да, защото виж от този разговор сега с тебе, като си говориме, аз като малък, какво стигнахме до заключението, че какво съм правил, седа отвънка. И си седа да спокойствам отвънка, после дядо ми Бог да го прости, така на него много си му споделях, нали, че много искам къща, и той един ден така ми каза, гледай каква възможност, ние тъкмо бяхме поели ретрит център и там си бяхме направили първата градинка. Той каза, гледай колко хубаво нещо, нали, вече нали, имате първата си къща, нали. И аз въобще не си давах сметка и внимай какво си пожелаваш наистина, какво си пожелаваш тази реалност. Хубаво е да го дефинираш, за да знаеш осъзнато, че това нещо се случва. И понеже мен цветята и растенията ме правят много щастлив. И това ми е така мечта, нали, да живеем в такъв оазис. Добре, сега аз не мога да не те попитам. Слушайки целият ти живот, слушайки това, което правите с Chill House, това, че де-факто ти изживяваш твоята мечта, кога разбра, че това е твоята мечта и правиш ли някакви осъзнати стъпки? Защото аз виждам един много щастлив човек пред себе си. Той е човек, който наистина си е постигнал това, което за него е важно, по неговия си стандарт, по начин, по който ти ги виждаш тези неща. Това осъзнато ли беше във времето или по-скоро буквално се е случвало с някаква много щастлива звезда, която е гряла някъде там над тебе, и имало много хубави стечения на обстоятелствата и ти в един момент си каза, штрак, тя действително моята мечта се случва. Тук може би трябва още назад да върна лентата, защото и аз така нали съм си разсъждавал. Може би всичко го навързвам около интереса към предприемачеството. От много малък имам афинитет нали, към търговията по някакъв начин. Стартирал съм, пробвал съм различни неща, нали, дори по-наивен и като дете, нали, и после като малко по-голям, но най-осъзнатия такъв експириенс, най-осъзнатото преживяване се случи в университета, нали, в УНСС, където учих. Нямах особен интерес там към повечето предмети, но бях се върнал от първата ми бригада. И тогава бях така по-превъзбуден и имаше един икономически форум, какъв се случваше. И реших да се запиша. И това бяха, може би, много хубави дни. Много хубави дни, в които всъщност се запознах с една стартираща организация, стартираща, Start It Smart се казваше. Чува си за тях? Да, тя мисля, че беше такава предприемаческа организация, която помага на хора, които искат да влязат в акселератори всъщност. Не, всъщност помагаха на хората за тези акселератори, за да могат да си пишнат идеята, нали? Да намерят после инвеститори и така нататък. И тогава за мен това беше някакво много чуждо нещо, обаче много ми харесваше, защото беше 2013 година. В България никой не беше чул за такива неща, почти. Да, те бяха, нали, стартиращи, обаче бяха много качествени хора и даваха много голяма стойност. И правиха месечни събития, които аз започнах да посещавам, нали, всеки месец, дори сам ходех. Впоследствие нали, ангажирах чат-пас някой колега от университета нали, да отидем, но всеки месец ходех, където те представяха български предприемачи, които разказаха за своя опит. И тогава си казах, аз нали, имам интерес в това и аз един ден ще стартирам нещо свое. Нали. До тогава буквално аз се чувствах много неловко, защото се чувствах някакси все едно нямам знания, нямам умения. Странно се чувствах. Нали. Дори ми беше некомфортно да общувам с тия хора. Малко така по-назаден ред стоях, по-в периферията. Нали. Просто попивах, но се чувствах с огромен заряд. Нали. И тъпото ми беше тогава, че нямаше с кой да го споделям това нещо, обаче сам си ходех. Какво се случи на следващата година, 2014, на мен ми отказаха виза за щатите, защото бях завършил бакалавър, после записах една специалност за свищо, специално за да мога да отида да така бригада, но ми отказах. Си казах тогава, какво сега, нали, какво ще се случва, обаче виж колко интересно живота, какво ми даде. Даде ми връзката с една моя много стара приятелка, която като деца играехме заедно, не се бяхме виждали от 15 години. Как ми даде тази връзка, просто пак някаква мисъл протече през мене. Майка й ме беше добавила във Фейсбук. И аз си писах, какво става тук с Весето, нали? И тя ми тук работи с сърфове, се занимава, аз си какво, и аз си казах,
Леле, мен сърфа винаги ми е било мечта, никога не съм имал възможност, защото това е, нали, спорт, който трябва да имаш и пари и възможности, нали, да го практикуваш. И дай ми някакъв нейн контакт и така свързах с нея и се видяхме. И пак е така, хако-хихи, не бяхме загубили някакси връзката. Нали, не сме се виждали, не сме се чули 15 години, обаче пак така близки се усетихме. Тя тогава и с рафтинг се занимаваше. Вика, искаше да станеш рафтинг кит. Ама много е студено, много е гадно, защото март месец още в реката, в такова с неопрени, мокри, слагаш. Викам, дай ще видим какви са условията, ама така се отказах. И после тя уреди така нещата, че всъщност от май месец да отида към едни сърф училища, които тя беше управител, аз да се уча, да стана инструктор. Виж, имам пак обратната връзка от семейството, нали, баби дядовци, тогава дядо ми, другия ми дядо вика, само си губиш времето. Това не е работа. Това не е работа, само някакви мимолетни удоволствия за летата. Обаче много ме влечеше и това, викам, за хубаво е, нали? И всъщност това лято, което го прекарах тогава с нея и с брати, беше феноменално, защото тогава си върнах връзката с природата. Аз се бях се отдалечил от себе си и от природата, защото мен самия и природата като едно нещо ни броя. След като завърших гимназия от може би 2008 до към 2012-2013, много се бях отдал на партията, нощен живот. Студентски живот. Студентски живот, да. И тотално не знаех къде се намирам, буквално не знаех къде се намирам и бях много неориентиран и в този момент просто си казах, това си е моето, то винаги си е било с мен. Спорта и природата, това си моите неща и то вече после, като намериш нещо, нали, като подхванеш, живота започва да те предизвиква, нали, това за тебе ли е, това всичко има своята цена, нали. Ти готов ли си да я приемеш? Не? Всичко идва с цена. Тя не е задължително да платиш в брой. Тя може да бъде едно предизвикателство за теб самия, да излезеш извън комфортната си зона, да промениш свой навик, да се предизвикаш. Нали, семейството ти казва, не, това нали, не е за тебе, ето ти завършваш, до тук беше с бригадите, с сезонните работи, сега пак на нещо такова. Обаче ти не се отказваш. Не, това е за мен. Си го, знаеш, че това нещо е за теб. Ще доведе до нещо. Тогава точно пак мина през мен тази мисъл, това ще доведе до нещо друго, нещо хубаво. И ти вече си познавал, може би, до някаква степен себе си и знаеш, че това е нещото, което на теб ти е интерес, ти искаш с това да се занимаваш, това е твоята асоциация за щастие и за интерес. Добре, каква е цената, която ти плати за тези решения във времето? За чилхаус, за това, че се преместихте голяма част от годината да живеете там. И от друга страна пък, какви са плюсовете и позитивите? Защото очевидно за да го правите и да продължавате да го правите, явно плюсовете са много повече от негативите. Да, аз мога да говоря за себе си, нали? Да. До една степен, нали, ти си изваждаш от градската среда, нали, от контактите, които си направил тук. Пак има една връзка, но ти не си тук, нали, не си сред обществото, не се мяркаш толкова, не те виждат, нали. Отиваш и там и започваш да си правиш своето нещо, нали. Не мога да го оценя по някакъв такъв начин, все едно съм ощетен, защото за себе си това е невероятно пък преимущество, нали, да съм в тая точно чиста среда и да си отглеждаме там децата. Това за мен е невероятна възможност. Но ето, нали, преди години сме си ги разсъждавали с Лаура, дали да отидеме, дали да го поемеме, но аз съм ми казал, зато не може да си го позволиме в момента, защото и двамата искаме да пътуваме, искаме да учим и просто ще си загубиме времето. Трябва да се отдадем на 100%. И то просто живота естествено си ни нареди там, като настана COVID, нали, ето, цената е до такава степен, че се отказахме от преживяванията, които правим с Балканик и трябваше да започнем нещо от съвсем ново. Излизаш извън кожата си, извън комфортната си зона, с много голяма вяра, с надежда, нали, че това нещо ще успее и че хората ще оценят това, което правиш. Добре, кои са нещата, които на теб ти помагат да бъдеш mindful, да бъдеш себе си, да се чувстваш спокоен? Имаш ли някаква рутина, през която преминаваш през всеки ден или поне веднъж седмично, примерно? Какво работи за тебе? Опитвам се да си поддържам моя собствена практика. Последната година не я правя всеки ден, защото виж как се подхлъзнах. Миналия декември, точно беше миналия декември, до тогава 2 години и половина всеки ден я правих. И си казах, да видя сега тук една седмица по Коледа почивка и винаги мога да се върна към нея. И след това? Виж, 1 година и после се накъса. Имам периоди, в които ни я правя по 2-3 седмици. Но връзката с моя учител, с който пак се запознахме 2018 година,
по покана на Лаура го беше поканила тук в България и с него от COVID си възобновихме, нали, контакта и вече се чуваме. Аз правя за него неща в Инстаграм, му помагат за неговия профил. Супер. Пък той ми дава възможността, нали, да се чуваме, да общуваме и да ми помага в трудни за мен периоди. И му казвам, викам, с вами, вече не я правя практиката всеки ден. И загубил съм връзката с йога все едно. И той ми казва, йога не е тази практика. Практиката е техника. Дали ще правиш асани, де-факто в пози, които ще извършваш, дали ще правиш медитация, релаксация и така. Това са всичкото техники. Техники, които ти да постигнеш доза осъзнатост, да достигнеш до неосъзнатото по осъзнат начин. Това са просто техники, които те доближават до това нещо. Но йога е attitude, както той се разява. Поведение, начин на мислене, начин на живот. Йога се практикува в ежедневието, в контактите с хората, в обществото. Дали ти изразяваш себе си чрез любов, това да служиш на другите безрезервно, да бъдеш добър човек. Това е йога. Аз се стремя всеки ден, доколкото успявам, защото не всеки ден съм толкова осъзнат, нали? Може и ти да си мислиш, този човек тук е много осъзнат, много... Имам си своите моменти, понякога реагирам по-емоционално, но се опитам да си рефлектирам на това нещо, като в момента, нали, пиша си в дневник върху различните ситуации през деня, нали, какво направих днес добре, какво мога да го направя по-добре, за кое съм благодарен. И всъщност тази ми благодарността е ключа към това да бъдем по-смирени. И сега се опитвам аз да си направя едно свое лично предизвикателство. От много време искам аз, така както ти се фанал, да създавам някакво съдържание. И съм решил първо чрез Instagram акаунт да го направя, нали, по-добър от вчера. De facto битката с вчерашното ни аз. Чрез благодарност, нали? Изразяване на благодарност и пак връзка с природата и някакви такива мисли. Още не е шлифовано. Но да, това ми е идеята. Това е твой начин, по който се изразяваш и показваш твоя път. Да. Чрез личен пример, просто да вдъхновяваме и да заразяваме хората да бъдат по-добрата версия на себе си. Това е много яко. Наистина много яко и само мога да ти пожелая успех за него. И сега тук към края, може би на нашия разговор, ти би ли препоръчал някаква рецепта на хората, как те да бъдат по-спокойни, как да бъдат по-осъзнати, как да открият себе си? Има ли нещо, което според тебе може да е универсално правило? Ясно е, че всеки е сам за себе си, всеки има различни нужди, има различен контекст в живота си, обаче има ли някакви такива основни фундаменти, които човек просто трябва да изгради, за да се чувства по-добре със себе си? Това пак го взема в контекста, нали, на учител, което казва, нали, за не е просто техника да изпълняваме, ами това да бъдем, да служим. Какво ще рече това? Всеки един от нас в своето ежедневие, нали, има своята работа и задължения. Ако се опитваме да бъдем и да правим всичко по най-добрия начин в този момент, в който се намираме, нали, приемайки се себе си, нали, може да сме по-ядосани, по-емоционални, по-раздразени, може пък да сме много радостни и щастливи, просто винаги да даваме най-доброто от себе си във всеки един момент. Дори каквото работиме в работата си, в семейните си отношения, в отношенията ни с колеги и общество, това е според мен най-добрата рецепта, защото винаги ще се чувстваме удовлетворени на края на деня. А всъщност удовлетвореността е пътя към вътрешното щастие. Толкова е красиво, човек. Направо на мен не ми идва отвътре. Сега ти задам следващия въпрос, ама трябва да го направя, защото в момента се намираме в декември месец. Ти каза, че Chill House най-вероятно няма да функционира през зимата. Вече сте затворили сезона. И кажи какви са следващите стъпки, какво могат да очакват хората от Chill House през 2025 година, защото съм убеден, че голяма част от хората, които слушат и гледат този разговор, след това ще влязат на сайта, ще видят за какво става въпрос. Обаче кажи какво могат да очакват, какво ще видят от вас. Да, ами в момента правим и новия сайт. В момента всичко използваме платформа сайта на Балканик, където вътре всъщност сме качили цялата информация вече. На сайта на Балканик всичко е около Chill House, но там е кауза, която си развиваме без следа в природата. За нас може да се научи малко повече за философията на мястото, но сега правим нов сайт Chill House BG,
където всъщност до новия сезон се стремим да пренесем всичко, плюс да има тур на пространство като в Google, да можеш да го обикаляш виртуално, да можеш да си представиш какво е като пространство и вече започваме да пълниме календара за до година, като сега сме започнали от март месец с ретрити. С ретрити, обучения. Разликата е, че ще се опитаме да ги качиме сега на новия сайт. Де факто хора, които идват на нашия сайт, да могат да видят кои учители, какво правят, какви ретрити ще се случват на това място и ако някой го усети, да може да се свърже с тях и да се запише. Супер. Тоест, вие буквално ще си, как да кажа, ще станете нещо като информационно място за всичко, което ще се случва там. Да. Дори да не го организирате вътрешно вие, някой друг си го е взел пространството. До голяма степен нещата сега ние не ги организираме. Имахме си запазени 2 формата, които ни е изключително трудно, тъй като сме си с 2 деца в момента да дадеме цялата енергия, сами си ги гледаме и няма как да ги случиме. Много ни се организира, но и това време ще дойде. Поетапно. Но хубавото е, че примерно хора, които искат да дойдат, да усетят място, не е необходимо пък да се включат в ретрит, ами от юни, юли и август, които са този летен слот, могат да си бухнат просто стая, и да на почивка от София. Да. Буквално за уикенд, примерно, или през седмицата още по-хубаво, когато още няма хора. Имаме, място е характерно, защото няма обхват. Това беше също голямо предизвикателство за нас, защото нямахме никакъв обхват и в началото бяхме с една бисквитка, едва получавахме и изпращахме имейли, но благодарение на Starlink вече имаме интернет. Благодарим ти, Илон Мъск. Илоне, мерси. Да, вау. Всъщност това може и така от негатива да стане и позитив, защото хората буквално трябва да се изключат. Да, голямо предизвикателство за хората. Те така, някои искат да имат обхват, обаче улеква им, просто им улеква. Всеки като си пренесе напрежението до някаква степен от града, така да се изкара там в природата и на въздуха и на тишината и на следващия ден са просто като преродени. Много красиво. Нямам търпение и аз да дойда и да го пробвам, защото честно казвам не съм идвал до този момент, а пък това вече ми е някаква тема, която става по-важна и по-важна в моя живот. Така че със сигурност ще се видим там и нямам търпение и Лаура да поканя в един момент и тя да разкаже пък за нейните практики. Супер. Наистина много ти благодаря, че прие да ми гостуваш и много ти благодаря за супер готиния разговор. Много зареждаш, много положителен. Някакси дори ми се иска да те помоля за някакво послание към хората сега, защото си толкова зареждаш човек. Да, може би пак към това, ако се върна, да бъдем най-добрата версия на себе си, да не се състезаваме с другите, а да се състезаваме с вчерашното ни аз. Страхотен. Много ти благодаря отново. И аз мерси за поканата и за удоволствието да имаме това разговор заедно.